Здравейте! Как си, мила? Екстра. Готова ли си да кажеш нещо на северо-западен диалект? Готова съм. Давай! Уважаеми зрители, на Северо-Запад хората имат самостоятелен прочит на популярните приказки. Сега ще ви дам пример, като ви разкажа една известна приказка така, както се разказва там. Имало едно време една мома. Она всеки път одила с червената капа, къде лани баба и я подарила за Мининка Богородица. Затова цялата мала и викали червената капа. Една улазарен, макията на червената капа улезнала устаята й и чула, че капата си пее новата песен на Слави и Люси. Сакам нещо по-рабо, почеши ме по гръбо. Скарали се. Бебе, мани ги тия. Стига с ленците. Дека са ти клафарите, ма. И я изпратила да занесе един сак с ядения на баба си. Оти она била болна. До кога момата драпала пеше из гората. Зад един ботор изскочил някакъв звер. Добре, жената, казала учудено червената капа. Она не знаела, че зверът свиреп и ич не се изплашил от него. Повървели заедно и момата разказала на къде е ръгнала. Коварният звер предложил на червената капа да набере плодове за баба си. Докъде момата се завирала у един капеняк. Зверът й казал: я ще ида да стръса багера. Лъзнал се тихичко, като парцал ламбено шише и си плюл на петите. Напряко, он бърже стигнал до на бабата дома. Огледал се кришом, като колорадски бръмбър чипс и като видел, че е чисто, затропал по вратата. Кво сте се раздумкали? Попитала дрътата. Отваряй, а не дей да знаеш много. И аз съм червената капа и ти носим за ядение, казал вълкът с тънък лъсец. Дръпай резето и влазай, викнала бабата. Оният звер дръпнал резето, фралил се връз бабишкерата и я изел се гъзърате. Облекали дреите, турили домашното боне, легнал арабийската на леглото и зачекал червената капа. Капа. Дошла она и като видела баба си, запитала: Драто, оти са ти толкова големи пеленгаторите? Да те чувам по-убаво, детето ми. Драто, а що са ти толкова големи зръгалите? Да му е по-убаво да те каризим. А каква е тая брънка на пърлицата, ма? Пирсинг. Ще ме питаш ли още нещо, че ми възврея яйцата от тебе? Брато, а що ти е толкова голема джуката? Попитала пак момата. Да изям по-лесно. Лензил се зверо и скочил връз червената капа. Като излапал и нея, надумкани от звер, легнал на тифарич и захръкал като шиле, кога го дерет. Наблизо минавали двама авджии. Чули они хръканието и видели зверо. Тръгнали да стреят, ама забелезали, че от тумбака му нещо мръда. Един е казал: той влък е бременен, бе. Взели ножици и разпорили надутата гад. Оттам ригнали бабичката и червената капа. Дрътата донела една кана вино и всички пиле, дордо са не рисували от пияние. И те така.
Господин Сиромахов. Ами тук при нас сякаш беше сестрата на Гацо Бацов. Това е наистина изключително постижение от страна на Линдзи. Господин Димитров. Аз казах, че любими ми диалект е северо-западния. Изключителна история, изключително представяне и ако там пише Дженифър Лопес, да знаеш, че си много по-готина от нея. Господин Станев. Една малко популярна версия на Червената шапчица има следния финал. Бабо, бабо, защо ти е толкова голяма устата? Ами, защото трябва да видиш дял ти гол. Тази версия на Червената шапчица също е малко популярна, но прозвуча безкрайно убедително и аз ще оценя много високо Линдзи. Господин Митев. В зверилника на българските диалекти северо-западният говор е един от най-хищните представители. Мисля, че този участник го опитомил напълно и това беше едно разкошно изпълнение. Господин Коликов. Аз мисля, че след изпълнението на Хаджи Димитър Ботев, това е втория връх на Линдзи тази вечер. Добре, вашите оценки, господин Сиромахов. 6, господин Димитров, 6, господин Станев, 6, господин Митев, 6, господин Коликов, 6.